Здравейте, приятели! Днес ще говоря за тенис лакът. Тенис лакът е болка в областта на външния епикондил. Ето тук. А голф лакът е болка в вътрешния епикондил. Тези състояния могат обобщено да се нарекат ентезит или ентезопатия, т.е. болка в местата на залавяне на мускулите. Заради постоянното пренапрежение на мускулните сухожилия, те нямат време да се възстановяват след резки плеометрични движения и в резултат се развива хронично възпаление. Най-лесният начин за диагностика е чрез ултразвуково изследване. Тоест, при тенис лакът се гледа мястото на залавяне и се проверява за ерозии по коста, отток на коста, възможност е да има разслояване на сухожилието, отток на сухожилие също така. Описват се структурни промени, характерни за това състояние. При кои спортисти се среща това? При състезателите по канадска борба често има проблеми с лакътя. Всъщност, при всички, които използват ръцете интензивно, като ударните спортове, същата работа. Защото натоварването е основно на сухожилията, затова лакътят често страда. За диагностиката казах, това е ултразвук. За лечението, ако състоянието е остро, болката е силна, например човекът не може дори да здрависа, толкова силно го боли мястото на залавяне на мускулите или има болки в покой. Нощни болки, това вече е медикаментозно лечение. Ако болката е хронична и го притеснява, но може да изпълнява ежедневните си дейности, т.е. ако ежедневната активност не е ограничена, тогава може да се приложат различни техники, за да се предизвиква контролиран възпалителен процес. Възпалението е нормален процес, който преминава самостоятелно за 2 до 5 дни. За това време леко обостряме ситуацията, променяме съотношение между болесни и здрави клетки, активираме процеса и в крайна сметка възпалението отшумява. Тоест, засилваме възпалението, за да приключи по-бързо. Това е като клин-клин избива. Това лечение се прави веднъж седмично, обикновено 3 процедури. Още след първата процедура човек може да свие ръката, да се здрависа и така нататък. Не е нужно да се правят 20 процедури, както някои твърдят. Следващото, което помага, е масаж, при който може да се използват нестероидни кремове. Много полезно е също така да се усвоят ексцентрични упражнения. Това са упражнения, които се правят в фаза на удължаване на мускула, т.е. на концентричната фаза на движение, когато разгъвачите се съкращават, а ексцентричната фаза повдигаме леко и при спускащото движение се разтягат леко тригърните зони, които се намират в областта на лакътя. И най-важното, наистина най-важното, целият този хроничен ентезит започва, защото просто не сте се възстановили напълно. От едно състезание към друго, от една тренировка към следваща и в крайна сметка развивате хроничен тенис лакът. Затова моля ви, не забравяйте да поддържате организма си в добро състояние. В острия период може да се използва след 2-3 дни. Може да се направи плазмолифтинг. Възползвайте се от нашите знания. Задавайте въпроси. Благодарим ви много. До скоро!